Добре дошли в канала на Live Store. Днес с вас ще приготвим пица шишчета от безглутенова паста, които със сигурност ще зарадват най-малките. Започваме като сварим безглутеновата паста на фарабела за 12 минути. След като е готова, поставяме и малко зехтин, за да не залепва. И започваме с нанизването на нашите пица шишчета. Нанизваме пастата. Процесът е доста интерактивен, можете да въвлечете и най-малките в него. След като са готови, намазваме с най-обикновения доматен сос за пица, като можете да си го приготвите в къщи, като смесите доматена паста с малко еритритол, зехтин и всичките си любими подправки. Намазваме шишчетата обилно с пица соса. След като ги намажем, настъргваме веган кашкавал на Veal Life и го поръсваме отгоре обилно отново. След това нарязваме от веган салама, като аз съм направила и още по-малки кръгчета, за да може да пасват на нашите шишчета. И поръсваме отгоре с царевица или с каквото се сетите, всъщност каквото ви харесва върху пица. След това ги запичаме, за да се разтопи хубаво кашкавала. И вече сме готови с тези супер вкусни, готини пица шишчета. Бъдете здрави и сити с Live Store!